Василена Гръбчева ще отидем сега и НДК един от двата пункта, където секционните комисии носят протоколите, документите, да. Бюлетините. Всъщност двата най-големи рика, район. Мисля, че са там, където е Васи. Отново добро утро. Добро утро. При мен е Полина Витанова, секретар на 23-та районна избирателна комисия. Преди малко мина едно видео, в което разказахме за по-любопитните ситуации относно видеонаблюдението. Вие успяхте ли да видите някои от секциите, как протече тяхното заснемане? Добро утро на вас и вашите зрители. За съжаление не, тъй като ние бяхме вече тук с приключване на изборния ден. Ще погледнем след като бъдат качени на сайта на Централна избирателна комисия. Кои са по-любопитните ситуации обаче, които достигнаха до вас относно гласуването тук в 23-ти избирателен район? Това са невъзможността да се гласува във всички секции на машина от първия път, тъй като машините отпечатваха празни бюлетини или бюлетина, на която не се отчиташе вота им, а изписваше само някакъв номер. Така че те имаха възможност да гласуват обаче втори път, както пожелаят. В една секция дама скъса бюлетината си, не пожела да я пусне, прибра си я в джоба, но след съдействие на органите на МВР беше убедена да я върне и съответно напусне изборното помещение. Като цяло имаше доста сигнали за непоставяне на печат, в една секция бяха започнали и бяха поставили непрозрачна кутия първоначално да се гласува, за поставени агитационни материали. Като цяло, в сравнение с предходните избори, този път имаше доста сигнали за нарушения, които ние сме разгледали и са качени на сайта на районната избирателна комисия. Иска да ви попитам какви са данните към този час, колко от секциите са предали своите документи, своите протоколи и колко остават? 470 секционни избирателни комисии са приели, сме приели, остават съответно още 160. Надявам се до обяд да сме приключили и те да са си тръгнали. Тук колегите ми казват, дали има възможност да покажем в ефир някои от протоколите, които вече са прегледани или това е невъзможно? Не, те вече се намират в долната част и може да ги видите. Те междувременно се сканират и се качват на сайта, така че там може да ги видите в рамките на днешния ден. Ще има сканирани и качени протоколи. Когато говорим за видеонаблюдението, това ли е основната пречка, която забави най-много членовете на комисиите и какво забавяне очаквате? С колко часа? Не, това беше едно от нещата, което ги забави. И по-бавно отчитаха резултата. Но това, което ги забави, е по-отделното вписване на резултата с гласуване хартия и машина. Изборуването на всичките тези числа в протокола, също така и по-отделното вписване на преференциите в две отделни таблици. Благодаря ви много. Явно преференциите са затруднили повече членове на комисиите. Както казахме, информацията към 6 часа от другите многомандатни избирателни райони. 24-ти остават около 100 секции, които не са предали своите протоколи. Основните обърквания отново са с преференциите. 25-ти многомандатен избирателен район, около 70 секции остават. И тук основното затруднение отново е в протоколите и преференциите. И отново преход от културата в НДК към баскетбола в Бургас. И Цеца Алексова. Добро утро, Цеци, отново. Добро утро. Важно е да уточня, че вече чакащи да слязат от автобусите, за да дойдат тук в спортната зала и да предадат книжата от изборния ден. Няма. Тук са последните председатели на секции, които виждате на опашката. Сега виждам едно познато лице. Вие сте от Синеморец, да. Председател. Кога пристигнахте? В 2:30. В момента е 7:25. Да. Обяснението ви за този дълъг период? Обяснението ми е приемането на законодателството, връщането на хартиената бюлетина и профанизирането на машините. Кое ви затрудни най-много? Имаше секции, в които вероятно видеонаблюдението при вас. Имаше ли някаква драма и с кое? Не, нямаше драма. Освен с попълването на протокола и броенето на бюлетината една по една.
кое точно в протокола ви затрудни? По-различни ли са от предходните избори? Малко по-различни са. Най-много ме затрудни, че имаше... Тоест, не знаехме къде да впишем бюлетината образец. Благодаря ви. Важно е да кажем, в предното включване Вики попита колко са позициите, на които в момента се приемат книжа, 20 са. Аз мисля, че вече време да попитаме и за по-сериозните нарушения, които са регистрирани през изминалия ден, отново към господин Хаджиянев. Имаше ли господин Хаджиянев куриози в Бургас? От рода някой да си е прибрал бюлетината, друг, както в други градове на страната, да излъчва видеонаблюдение с главата надолу? Не. Слава Богу, такива екстремности в Бургас не се срещнаха. Разбира се, най-така неприятният инцидент за мен беше, че един член на секционна избирателна комисия беше поприкалил с алкохола и се наложи да бъде отведен. Над 2 промила. Да, над 2 промила, не знае, но се наложи да бъде отведен. Иначе обстановката мина нормално. Можем ли да кажем какво сочат първите резултати към момента? Да, мога да ви кажа. Начало е ГЕРБ с 27,65% при 82% обработени протоколи. Непосредствено след тях са коалиция Промяната с 22,54%, Възраждане с 15,54%, Движение за права и свободи с, БСП за България с 8,93%, Движението за права и свободи и още две партии преминават 4% бариера. Това е Български възход с 4,80% и Има такъв народ с 4,48%. Благодаря, пожелавам ви лека работа. Това е, колеги, от Бургас. Виждате приемането и обработването на протоколите на секционните избирателни комисии. Продължава и в този момент. Да кажем, че това са, резултати от Бургас. Като кажем, минава 4%-ната бариера. Всъщност... Местните резултати са, не са националните резултати. Според националните 4%-ната бариера спира до Има такъв народ. Български възход не е близък. Да. И разликата между първия и втория е по-малка, защото тук чухме около 5% разлика. Разбира се, всеки РИК с различни резултати. Ние съобщаваме осреднените за страната, плюс протоколите от чужбина. Мисля, че сега можем пауза да направим.